Трябва да ви призная, че съм доста изумен, след това гмещ съм разположен тук. Вижте, може ли моите префинена личност сред тия чукундури? Да. На кого казвате чукундур? Това е Киро, боксера. Знаеш, ако дойда и ти хлъзна един. Дай Боже, дай Боже. Добре, кажете, Денди Пенди Рамса да ви видя. И за мен е такъв своеобразен водевил да ви видя. Значи, острия ви поглед ме смущава, дълбоко прониква в мен. Няма да кажа откъде. За да не прониква острия ми поглед, ако искате да се изнеса леко и зад вас и да отиде да седна някой от онези прифинени столове вдясно от вас. И зад мен винаги можете да минете. Да. Заповядайте. Благодаря ви. Заповядайте. Боже! Нека все пак поздравя и кажа добра вечер и от моята гламурна личност. Благодаря. Значи, някой ме познават отблизо, други изотзад. Да ви кажа, идвам направо от Америка, но не за да ви се похваля, по-скоро да ви се оплача от соарето по случай избирането за президент на Барак Обама. Смея да твърдя... Това ли па е било суаре, да ти кажа? Разбира се... Там му викат парти. Суаре му казваш ти, защото говориш с префинени глупости всеки път. Това не е суаре, парти. Парти. На английски парти значи купон, значи събиране, значи веселие. Това значи парти. Кой е това суаре? Опасявам се, че ще се превърнете в институция на лошия вкус, ако ме прекъснете още веднъж. Опасявам се, че някой ден ще ме издразниш и такъв шамар ще шибна, че направо ще почнеш да говориш като нормален човек, разбираш ли? Нормален човек има тук само един и това съм аз. Благодаря. Нормален човек казва тази висока личност с аеродинамична форма. Как да. Аз поне имам коса, ако не е друго. Значи смея да твърдя, че Вие имате един мазен перчем, който сте го намазали с гел и сте го лепнали се едно блатно растение върху черепа си. Убий простака с мълчание. Нищо няма да кажа. Чакай, че млъкнах. Ще мълчиш, когато говориш с мен, разбира се. Мога ли все пак да продължа това? Вие сте голям речевик, това ми е известно. Защо се чекнеш се едно се изчекнал? Това не мога да... Защо съм се изчекнал за това? Ма там ли се изчекна или някой ти помогна? Ти знаеш, приятелен, да и говори. Така, мога ли да се континуирам напред? Континуирал се напред, добре. Значи, смея да твърдя, че по повод това соаре, по-скоро беше една префарцунена вечеринка от пейзански тип, макар че домакините доста се бяха постарали да се почувствувам преспециален. Значи, на всички бяха раздали такива семпли покани, само поканата до моята височайша особа беше с чрезвичаен надпис. Влез през задния вход. Шеговийци. Нигър не знаят, че аз винаги оттам влизам. Както и да е, на тази семпла първенюшка седенка с елементи на пошлост, аз поздравих новия президент Обама и му казах, винаги съм си мечтал за някой като вас. Един такъв голям, черен президент. После го попитах защо в стила на фейрплея не е поканил своя съперник Маккейн на суарето в Белия дом. Парти. На седенката в Белия дом. А Обама ми отвърна, каза, че е зет, бил поканен в друг дом, старческия дом. Значи, освен мен, гости на обяна на Обама бяха още много известни личности. Значи, запознах се с... Вие не сте се... Толкова нелеп, разбира се. Просто толкова нелеп, че нямам думи. За кое ми е нелепо? Аз не мога да разбира. Гъне се един такъв, говориш... Това, че на добър вкус, това съвсем не означава, че аз... Къде е добър вкус, бе? Просто си изобителен. Говори ми, аз ще продължа. Да споделя с моята уважаема аудитория. Значи, запознах се с Моника Люлински. Значи, тя е много шармантна и духовита особа. Значи... Като тебе. Така е, всички сме духовити в една или друга област. И я попитах, мадмуазел,
виждала ли сте Бил Клинтън? А Моника ми рече, да, виждала съм го, ама само до кръста. После се спуснах да танцувам и след като показах на простолюдието няколко потресающи стъпки, реших да положа Аполоновото си боди на леопардовия диван въгъла. Там беше Джей Ло. Кой? Джей Ло. Дженифър Лопес. Това са съкръщени инициали. Латинска азбука, вие не сте запознати. Да, много важно. Вие до кирилица и до македоница стигате, нали? Да, не искам въобще да го обсъждам точно пас тебе. Точно пас мене. Боже, какъв изказ говори ми. Значи, приближих се към нея и я замолих учтиво. Джей, ще ми сториш ли един гъс място? А тя, като си отмести бирниката, освободи цялото сепаре. Както и да е, видях се и с един мой отколешен познат, шикозният Джорджи Майкъл. Значи той издалекото така ми викна «Hello, пъв Денди Пенди». Така ме знаят в Америка. Значи похортувахме си за младежките ни години. Джорджи беше още в колежа, когато отишъл при баща си и му казал: татко, вече преживях първия си полов акт. Баща му се зарадвал и казал: браво, сядай и разправяй. А Джорджи му казал: не, предпочитам да остана прав. Голям шеговиец. Какъв префинен хумор, как върви, а? И аз му разказах за един мой младежки шедевър. Значи отидох аз при мама и я питах: мамо, казвам, може ли момче да има дете от момче? Не, разбира се, отвърна ми тя, а аз излязах на улицата и извиках: момчета, продължаваме. Да. Значи, бяха поканили... Това е ужасно просто. Но самата истина. Истината е ужасна като живота. Знам и други мъдрости по-късно. Значи бяха поканили и момичета от Playboy. Значи това са самонарекли себе си звезди. Това не са звезди, това са едни парцальоци, за които ще говоря по-късно. Значи там беше една моя любимка, Албена Вулева. Да, от рекордния невероятен юбилеен тираж на Playboy от 10 броя. Това е самата истина. Ма кой им дава покани на тези аграрни персони, идея си нямам. И по някое време на суарето изчезна големия стенен часовник в Белия дом. Чак в 12 часа разбрахме къде го е скрила Албена Вулева, да изкача Кукович. Сега де! Айде де! Айде сега! Моля ти се! Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Значи на вечеринката беше и кой? Кой? Една вечеринка, която не може да мине без него. Кой? Самият Дългуч, Слави Трифонов. Айде, глупости! Да, аз не хода по никакви вечеринки. Ходите. Къде бехте в събота? На вечеринка. Значи той погледна строго Обама и му каза: следващата ти задача като президент на щатите е да направиш хумористичен монолог. Се видим в четвъртък. Много му харесвам твоя императивен тембър, съсипваме. Усетих някакво прекаление от всичкото простолюди и папач, писна ми на бастоня и реших немедлено да се дислоцирам оттам. Значи приближих се до моята приятелка Кирчо и му казах: барабани, Венчо, барабани, обичам те. Та му казах: скъпа Кирчо, можем да си ходим, мисията е изпълнена. Коя мисия, вика Кирчо? Викам: мисията Барак Обама.